Здравейте! Днес ще продължа с представянето на въпросите, които съм разработил в своята книга и която представям със своите включвания тук в този канал. А ще продължим с българските азбуки, които са използвани в различните географии и исторически периоди от нашите прадеди. Разбира се, най-стария извор, който мога да ползвам за първата българска писменост е Веда Словена. В Веда Словена буквално ще цитирам: богинята Жива научила хората да пеят и пишат. Това тя направила, като предала знанията на цар Има, който за тази цел се качил на небето. Той си говорил с Бога и написал ясна книга по Божие внушение, която съдържала песните на нашите прадеди, когато колили курбани, се молили на боговете. Тоест, ето ги най-старите сведения за писменост, която е използвана още при формирането на индоевропейската цивилизация. Следователно би трябвало тази писменост по някакъв начин да се прилича с най-старата индийска писменост. Доказателства за това пък намираме в думите на бившия посланик на Република Индия, негово превъзходителство Нирупам Сен. Цитирам: с други думи, не само езикът на българите е неизменна част от индоевропейското езиково семейство и бележи тясно родство с санскрит, но дори и старата българска азбука глаголица е твърде сходна с предхождащата девнагари индийска писменост Брахми. Който се съмнява, да отиде да попита защо бившият индийски посланник говори това като един изключително образован човек. Руският историк Татищев твърди, че волските българи ползвали неизвестна писменост в ранния си период, която той нарича индийска. А Еньо Карпачев, един български възрожденец, през 1868 година в своя Месецолов пише: Кирил и Методий са използвали стара българска писменост, която е използвана от българите, когато били още в района на Индия, и с тая писменост са писани законите на българските царе там. Кратко, точно и ясно. Идвайки от Памир към нашите земи тук на Балканите, българите започват да използват ироническа азбука, която изключително много се прилича с глаголицата, а руническата е систематизирана от Петър Добрев, който ползва преди всичко корпуса от надписи, който е в Морфотлар и надписи, които са в България. Така че всеки един може да погледне и да види това сходство на руническата азбука и на глаголицата, т.е. връзката между старата наричана индийска азбука и между руните, които ние използваме, руническата азбука. Така стигаме до 703 година, в която Кирил Философ от Кападокия, духовникът, който спасява българската архиепископия, Юстиниана Прима, по поръчение на нашия владетел Свети Тревели. Та едновременно с това той ни въвежда азбука от 32 букви, която е изключително близка по-скоро до копската, но има своите уникални български знаци, като малкия, големия юз, които не се срещат в други азбуки. С тази азбука, която българите наричат по името на Кирил Философ от Кападокия, след 703 година българите започват да изписват всички свои книги и каменни надписи, които всеки един може да види, тъй като те предхождат много преди Кирил и Методий се появява тази азбука кирилица, така че всеки един може да види поне каменните надписи. Ако книгите са унищожени, то каменните надписи все още стоят. Кирил Философ, казваме, от Кападокия. Кападокия се оказва една съкровищница за тракийското наследство и тя пазила познанията от времето на сътворението на света. Фактически е пазила знанията и за най-старата българска писменост. Кападокия е роден Волофила, който бил ръкоположен в Антиохия за епископ на християните в гетските земи, които по-късно са наречени готи. Волофила също създава азбука и преписа Библията, така че това са сведенията за нашите азбуки, не са свързани с Кирил и Методий, а самия Кирил Философ от Кападокия в своето слово от Кирил Философ как покръсти българите ни описва
с един малко библейски сюжет, как Бог му изпратил там 32 смокинови пръчици. Всъщност това са били нашите букви, които тогава са използвани в кирилицата. И така след Кирил Философ от Кападокия, исторически погледнато в хронологията, се появяват Църхо и Страхота, т.е. двамата братя, които по-късно са известни като Кирил и Методий, като Константин и Методий. Църхо е Константин, наречен по-късно, а Страхота е Методий. Църхо и Страхота са българските имена. Най-вероятно те произхождат от род, който е бил влиятелен в България, но вероятно по времето на Телерик напуска България и са изгонени. И както Кирил казва при своята мисия при хазарите, че е бил от Адамов род, може да се окаже, че е бил от да имат родствена връзка с рода Дуло, които вече са били изгонени от българите и тяхната власт е била напълно ликвидирана. Тези двама братя българи са били за времето си най-добрите дипломати в Източната Римска империя и всъщност те са хората, те са дипломатите, които извършват най-важните мисии за империята и успяват да я спасят. Най-важната мисия, разбира се, е хазарската, при която Кирил успява да предотврати приемането на исляма от хазарите. Хазарите приемат юдейската религия и по този начин се запазва от един бъдещ съюз между хазари и араби, ако хазарите бяха приели исляма, запазва се Източната Римска империя, защото иначе ще да бъде подложена в менгамето на две култури, на две цивилизации, на две силни държави, арабския халифат и хазарската държава. И може би тогава нямаше да съществува Източната Римска империя. Следващата по важност мисия е в Великоморавия на двамата братя, но забележете, резултатът от тази мисия какъв е? Съюз между Великоморавия и ромеите за сметка на България, при което вече България губи войната с ромеите и е принудена да приеме втора църква в България, християнска втора църква, само че вече в която гръцкият обряд е наложен като такъв, използван от тази църква, като един съперник, бих казал, на българския обряд, използван в Охридската архиепископия. Така че това е връзката на двамата братя Църхо и Страхота с българската история и тя никак не е добра за нас. Това са спасителите, повтарям, на Източната Римска империя. Съответно, те пък като духовни деца, според мен, биват използвани в бившата провинция Илирия, Илирик, т.е. в Юстиниана Прима, биват използвани като средство за противопоставяне на гръцката патриаршия, на Константинополската патриаршия, на Юстиниана Прима, т.е. на Охридската архиепископия. С други думи, казано, те са работили срещу нашите български интереси, двамата братя. Но стигаме до наши дни, през последните, да го нарека, 2 века и половината до наши дни и ще говоря за една епопея на забравените, не тази на Вазов, а на епопея на забравените български азбуки и наши владетели и патриарси. Започвам с Свети Тревелий, който историографията замести с Терел, неговия син Терел. Свети Тревелий просто го забравяхме, той не съществува. Кирил Философ от Кападокия бе заместен от двамата братя Църхо и Страхота, познати като Константин, който беше създаден като дублиращ образ на Кирил Философ от Кападокия. Той съответно приема това име Кирил през последните 2 седмици на своя живот, но историята не го представя като Кирил, а двамата братя са обучили в Великоморавия около 50 ученика. Забележете каква културна мисия са имали. Това са били дипломати, които са работили за военен съюз между Великоморавия и ромеите, а не за култура, както на нас не се вменява. Кирилицата бе заместена от реформирана азбука, в която са премахнати уникалните български букви. Примерно малкия юз, големия юз. И това най-лесно може да се види, да се онагледи в двореца на кирилицата днес, който е в Плиска, защото ако отидете там, ще видите, че уникалните български знаци, т.е. ги няма. Т.е. истинската българска кирилица няма.
Съответно, тя през годините търпи все такива реформи, в които се убиват уникалните български знаци, но пък някои от тях остават използвани в руските земи и до днес. И накрая ще завърша с това, че Охридската архиепископия, а именно нашата патриаршия, която разпространява християнската култура в българските земи, която разпространява и кирилицата като азбука, използвана от българите, е заличена и заместена от гръцкия обряд на църквата, наложена от ромеите по времето на Борис, а Охридската архиепископия е обявена за богомилска ерес. Ето това е епопеята на забравените, която трябва да прочетем в навечерието на 24 май, празник, който е наложен според мен от последователи на гръцкия проект на Евгений Болгарец, защото говорим за ден на славянската писменост, каквато няма, то си е българска, кирилицата е българска и няма нищо общо с двамата братя Църхо и Страхота, познати като Кирил и Методий.